кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Преди два дни стартира приемът в областните дирекции на Държавен фонд Земеделие за заявления за участие по схемите помощ за реализиране на доброволно поети ангажименти за хуманно отношение към свинете и птиците. Размерът на финансовата подкрепа за 2023 година, определен от управителния съвет на Държавен фонд Земеделие за помощта за птиците, е 27 милиона 712 хиляди лева. Като е предвидено изплащането на помощта да започне не по-рано от 25 април. Видовете птици, попадащи в помощта, са кокошки-носачки, бройлери, пуйки за угояване, патици, родители от всички видове. Финансовият ресурс за 2023 година по схемата за свинете пък е 36 милиона 717 хиляди лева. В схемата попадат свине майки и прасета за угояване. Кандидатстването за подпомагане за отглеждане на свине майки по схемата за хуманно отношение към свинете е също 27 март до 13 април. Помощта за отглеждането на прасетата за угояване се предоставя за заявен брой животни при спазването на изискванията, включени в указанията за прилагане на схемата. За подпомагане на прасета за угояване, документите за участие в първия транш ще се приемат от 9 до 19 май. Втория транш ще бъде отворен за прием на заявления от 4 до 20 септември, а третия транш е в срок от 6 до 20 октомври. Срокът за изплащане на помощта е до един месец след крайната дата за подаване на заявления. Указанията за прилагане на помощта и по двете схеми ми са качени на официалния сайт на Държавен фонд Земеделие. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.